с американските ряпа да ядат. Да видиш, Виктор, как води хорош. И как мести краката, викам, Вики, теб ти трябва подобен кран. Вземе един, мести другия. Че вика и няколко стъпки трябва да се правят, викам, на не е дранец. Аз ще пана на тема и ще броя. Па няма се само ти. Ние сме двама. Точно. И Ицо, да. И Ицо, така са значили. Сега ще ви смая си. И те не се хвалят според мен. Коя сте, че? Вие сте на пангара, те ваше гледат. Ние сме отстрани. Цял ден само ще ни пляскаме, ще викаме, айде, Яворе. Айде, кръсниче. Аз ще викам само, айде, кръсниче. Ти ще прехвърляш топката на него. Имай предвид, че те са от моята страна. Ще ти имам солидна гита. Това е наказателното. Да, нещо се сбърка. Аз сега се раздвоявам между двама. Защо? Ми ти си мой човек и той е мой човек. Не, казвам ти си, не забравяш. Все пак викаш. Да, я по това не е по-мой. Имай го предвид така. Да ти покажа личната карта после. Така, ако видите нещо бъркаш, ще покажа личната карта. Няма, мамо, да бъркам, тя по мен не може да бъркам. Кръщено свидетелство, не си. Няма черни, ще влезе ли карта. Лична карта. Ей, това е черни, гледай го. Днеска не. Днеска не. Дай го спичам да получим. Защо вземе булка, да след това вече. Това има малко черноляв хумор, така. Но същия като мен, бе, това може да излъжи. Да. Така, какво е адвоката, аз така и не можах да разбера. Да лъжат повече от мен. И го прави сериозно, а майка му много се фаща. Аз също го усещам. Баба му, особено за мен, той е в мушени като всякъде. Така като си в критична ситуация и като ти праснеш... Аз съм много лъскав. Леди ми профил е по-добър. Няма. Извадил съм гьорки с нощи, на Ивчето си донесе, стъпакмили си ми ги, кръщел ми всичко. Ето му си мала тяхнете. Снощи го питам, какво става, нали? Викам да ходим утре рано сутринта и кръсти. Пороса. Ти като бебе даже. Тя не помни, това беше проблема. Е, ние, нали, бяхме на луна, аз къстичко се кръстихме, защото аз не влизах в център, пък те. Си не може, нали? Ние стояхме звънка, ние вардихме да не влизам. Да. Че и са три краката на жена. Ние снимам, документирам. Как ти си кръстника? Да. Как ти прави професионална предръзка с изгарен? Така че като кажеш, айде кръстник, аз ще поглеждам така. Да, подкрепа. Да, естествено. Ама в момента на плащането... Най-вече тогава. И той ме помнил джобовете и той... Разбива пръстенето. Звучат всяки от една до колкото седиш ни умърната. Добре, ако искате да се отправим... Айде. Така, ние тръгваме, вие сте готови. Да, ще ходим, се включим по трасето. Аз мисля, че тя бих колата, никой не Оставим това момче с бялата риза, не го кара. Къде са риба и риза? Ще минем от друга страна. Ти? Аз трябва да седна при тях. Аз ще си Дай да го разсъбуни. Айде, трябва да се качваме. Знаеш какво ме сгрява? Ще кажеш, не дай да си не толкова може ли се снима преди?